И сега с влака продължава към Бухара. Слипър вагон, тъй като пътувахме през деня, си избрахме. Спасибо. Така сме между местните. Тук всички хапват, почиват, запознават се. Имахме трансфер до хотелчето. Настанихме се и вечерта, излезнахме да хапнем. За другия ден пообиколихме старата част на Бухара. Давай. Снимахме се с местните по тяхно желание. Вечерта седнахме в местен ресторант. Те излезат със семейството си. Седят се, слушат музика. И вечерта се прибрахме с TikTok. Проблемите на нощ. Nie, no problem. Никто ничего не скажет. Only good, no problem. След Бухара тръгнахме този път в купе. През цялото време сме пътували с влакове почти. Само от Айрогард до Ташкент сме ползвали таксита. И от Бухара тръгнахме за Самарканд. Тук сме вече в един от огромните техни комплекси с мавзолей, паметници. Шахи Зинда. И вечерта бяхме в най-големият площад в Самарканд, Регистан, много известен. Тук се събират всички вечерта, за да гледат светлинно шоу, което започва в 8 вечерта. Има хора от цял свят. След третата нощувка, пак с слипър вагон, продължихме за Ташкент за последна вечер. Там разгледахме ташкентското метро, което го сравнява с московското, което наистина е превъзходно. Бяхме в 3 от най-красивите зали. После пак се разходихме от парк Ташкент
И с това нашето пътешествие приключи.